Снимай, сега снимай. Не мога, Те ли проверяват? Айде. Значи, Малис, загубихме всяка една игра. Това не е от значение. Значи, почваме. На 3, много мощно. Тегля го, ашват ми го, не ми го ашват ми го вейварот, аз паскам. Втората най-силна карта, това е играта ми пърн, пак паскам. Това, ако го изтегля само, плача, режа вейни. След това, играем филдспел на 3, защото не искаме тегля най-лошия комбо стартър в дека, за да може да паскаме на SP. Трите трапа, нищо специално. Най-големия брик в дека. Всеки ми каза да не го играя, съм будала и ще го играя, докато не излезе Alliance Inside саппорта. Едно такова ще ми резив. Две такива. Шаут-аут към моят най-добър приятел Мартин Чалъков, който ми даде едно такова, защото... Ако шаут-аута же 20 човека гледат такъв сканал, никой няма. И всички сме тук, брат. Няма Само ще огледаме видео. Тази карта, ако не беше 10 кинта едното парче, ще ги скъсам 3, ще ги метна в казана, защото теглях ги 3, бръкнах 3 игри и паднах. Тази карта е най-голямата гамба, защото имам проблеми. Много благодаря. Много благодаря. Имам много големи проблеми, играх и не изкарах на ръка да стаса. Това е реерка. Да, това трябва да се скъсвате на реерка. Това е супер късо, ще трябва да се скъса на Миро, няма по-високо реерите. Вземи си на кисяр. Миро няма кисяр, брат. Има един. 45 евро. Да, само се объя, брат. Та е много силна карта. Това играем на 2, ще тяем първи за 3. Щяхме играем на 0, ама... С един приятел на различен драго... Долна черта генгста, падна от Blue Ice-а своя си Blue Ice и взехме, защото така са бяхме говорили. Плебейска работа. Това, защото мърмели трябва да плачат. Тази карта трябва да стане на 3 за винаги, защото мърмели трябва да плачат. И също е Саламан Грейджа, всеки Саламан Грейджа трябва да умре. Ти си хал как да шаут-аути в канал с 20 брата, бе. Най-силната карта. Кой ти, бе? То светлината не може да се видите толкова без след тия карти. Тама. Само с кое? Им първо, бе. Да. И ми бюро, Саламан Грей тенборда. Ето го. Най-злек, бро. Мале, ти 15 лет ще го скъсам. 10 лева. Тази карта играх само един път Райзел матчъп и го изтеглих. То наистина не трябваше да вземе тя карта, брат. Никой не играеше Райзел там. Имаше 3 или 4, освен този Да. Пенца трябваше да го бием. Да. Пенч. екстрата. Екстра дека. Много мощен. Това на едно благодаря, да не справят. На 0. На 0 благодаря. На 0 то няма ендборд този дека. иначе. Ние ще има без долар. Без да На едно. Да, народно го направих, че. Тричи Малис линка. Тази карта, ако ме метат На 0 благодаря. ако ме го играя това, се разревавам и се тръгвам. Играхме го веднъж. Наистина, бе. Да, играхме метал. Загуби ли? Да. Брат, играят Метатрунс и аз казвам, добре, брат. Пас на един линк декодър. Те две карти не искам да играят в дека, обаче няма после ненборд. О, ти на 0. О, да. Ти на 0. Той на едно. Да. Тази карта плачат само тези, които не играят линкове в мейна. Тази карта, тези две карти. О, на 0 благодаря. Всеки, който каже, че трябва да се кода на 0, има малки топки. Това Роу Драгън е втората най-мрезлива карта. Ти много яка карта, брат. Много мрезлива карта. Благодаря. Как на 0, бе? Ей ти на 0 благодаря. Тази карта, главният комбо пис, ако това ми го импърнат. Ти банша за козе. Да, той ще кажа, че мога плача, че е тъп. Тази карта, ако има един вариант да се изтри от играта, ще го осъществя, защото тази карта е отвратителна. Най-силната карта в играта. 80, да, 185 лева за тази карта. Тази карта не ми даде един път, ама да ме брикне, ама... Също лабиринти. Да. Cerberus, това беше за Chaos Contrast. И един път не ява Chaos Contrast. И линк единички. Металтронус на това, ендборда е това само. Най-злек, бро. Време за сайдека. Идеята беше, че Дали ти ще играеш сайдека 18 карти като мен? Не, това, защото не знаех какво е фил на сайдека, пък исках Малис да плачат. Всички мърмел плеери трябва да умрат.
Нямаше... Да, кура за лабиринти. Нямаше това. Нямаше такива мача. Такова ми даде Миро. Най-силната карта. Боренка. Та карта един път не влезе, игра също най-големия дек във формата Миканко. Не изтеглих, че да лайпна всички карти. Това го изтеглих с жемеца, взех му един рунд, след това ми игра такова. Какво ми игра? Солем Judgment. Не. Не, това просто ме събраш, аз брикнах, да. Миналата следващата игра ми игра това. Това е най-силната карта в играта, радвам се, че не притнах към всяко рейдите. И не е 120 лева. Та карта. Три пенсионера. И това е едборда с саламангрите.